Над Черноморието през нощта срещу понеделник ще бъде предимно ясно, а сутринта слънчево, след което отново ще се формира купеста и купесто-дъждовна облачност и главно във вътрешността на североизточна България ще има интензивни краткотрайни валежи, грамотевици и градушки. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. За Варна минимална температура 23 градуса, максимална 31. В Бургас, Шумен, Русе и Добрич минималните температури ще са от 17 градуса в Шумен до 22 в Русе. За Добрич 18, в Русе 19 градуса. Максималните температури ще достигнат най-високи стойности в Шумен и Добрич 31, за Бургас 29, а в Русе 30 градуса. Вълнение на морето 1-2 бала, температура на морската вода от 24 до 27 градуса. Във вторник във Варна максималната температура леко ще се понижи и ще е около 28 градуса, като се очакват краткотрайни превалявания от дъжд, придружени с грамотевици. Дъжд и грамотевици ще има и в сряда, но максималната температура ще се повиши и ще е около 30 градуса. В четвъртък ще е предимно слънчево и горещо, а максималната температура вече ще е около 32 градуса.